Друго е Димитър Пенев да ти прави леле, от смях. Нямате, толкова ме кефи. Аз имам някои работи на Пената, абсолютно и на мене. Борис, 3, помниш ли като каза, вика, Борис и направи така. 3 и сложи така. Аз имам на Пената едно изрезка от 24 часа, в който беше, освен че е снимано, и беше написано неговото обяснение за някакъв, когато беше тръгнал на ЦСКА преди 10 години, за някакъв бой, който станал в някаква съблекалния между на полувремето. ЦСКА е бил някъде в провинцията. И като е станал този бой, те са го извикали Пената да напише в милицията, в полицията там, да напише обяснението. И отдолу пише: редакцията е запазила правописа на автора. Ти просто не можеш да си представиш, както можеш да си представиш. Бях останала, извинявайте, тази саксия беше тук. Оставих халат един